Снимаме? Давай. Здрасти хора, аз съм Емил и това е много чакан влог от мен. Много давно не съм снимал. Причина едно е, бях на Супер лятна академия, аз мога тук и сега в град Девин. Причина 2, има колина около. Причина 3, след това бях на HackConf 2015, организиран от Hack България в София. Имам да ви разказвам много и за двете събития, обаче това ще бъде в някой друг влог. Сега обаче ще ви говоря, по-скоро ще ви спомена 40 и няколко човека. Може би не 40, 30 и няколко човека, които направиха страхотни за мен тези 7 дена в Супер лятна академия Атомовата сега. Като започнем с Константин Рачев. Снимаме. Здрасти. Трябваше да го направя. Не, просто ако седя вътре, ако седя... Да, това не. Като започнем с Константин Рачев, който беше основният организатор на това нещо, и Kiwi Дизайн, също Кристалин Чевдаров, така след това продължаваме с нещо като азбучен ред, не са по азбучен ред, базикам се. Така, започваме с важните хора, говоря участници, които направиха наистина страхотна за мен Супер лятна академия 2015 и с голяма част от които се видяхме и после на HackConf 2015. Така, това са Борислава, Цанко, Александър, не Сашо, не Алекса, Александър. След това имаме Ангел, Криси Илиева, Дани Лидянов. След това имаме Кали, Криси Борисова, Майкъл, Мишо Младенов, Ненко Илиев, Ния, Симона, Слав, Стефан, Стефито. Тъй, схващате за кой говоря. След това имаме Веско с подиргастеля, имаме Виктор Райчева, нали е Райчева, да, извинявайте, съм избъркал името, Виктор Райчева. Имаме Алекса Тачев, Владо Кавазов, Емил Волев, Йордан Стоянов, другия Дани. След това имаме Кари, Криси Жейкова, Криси Попова, Марина Гълъбова, Мария Христофорова, Мери, Михайла Вакадинова, Николай Чочев Чочи, Антон Чулаков Анто, Нина Сеновска, Хрисиян Петков, Хари, за къде без Хари, Цвети, да, смеха на Цвети и Стефи и Явор за финал. Това са 38, не знам всъщност колко са, 30 и няколко човека, които направиха моето изживяване там страхотно. Също искам да благодаря на човека в бензиностанцията, на човека в денонощния на центъра, на човека в другия магазин на центъра и на всички хора от магазините от Девин, както и на всички останали граждани на Девин, на хората от Исмена, на хората от ресторанта на Исмена, които бяха достатъчно добри, за да ми направят чиния, в която да си сервирам сушите от стиропор, но това е друг въпрос, друга тема, която ще бъде дискутирана в някои от следващите влогове. Благодаря ви, няма да едитвам това, така че ще мога да се радвате на всички лапсуси на Габи. Беше много забавно да ви водя този много бърз влог, а сега чао! Снимаме! А сега, тъй като човека, който не снима, не е много голям професионалист, ако искате да виждате повече страхотни локации, на които снимам като Хитлер и свастики навсякъде, натиснете един лайк бутон, долу има само един лайк, има и един дислайк, ама натиснете лайк бутона, да не се бъркаме. Или пуснете позитивен коментар отдолу, става и негативен коментарите, там няма проблем, ще ви се кефя много. Чао!